Здравейте! Реших да направя клип за изхабени продукти, които съм ги събирала около 1-2 месеца, не съм сигурна точно за колко време. Те имам една голяма труба с боклуци, която искам вече да я изхвърля и затова почвам с видеото. Това е един душ гел на Балея, Sport Refresh с ментол, който си го взмах с идеята да ме разхлажда през горещите дни. Но нямаше никакво разхаждащо действие, абсолютно обикновен душ гел. Не ми хареса чак толкова много. Карам разбъркано. Това е един мой любим лак за коса на Балея с фиксация 3. Аз не харесвам много силните фиксации. 3-4 ме устройва и хареса ми. Винаги се купувам от този. Мисля, че имаше и в сребристо и той е хубав. Тук един дезодорант, просто не знам откъде се беше взимал, така се седеше в чекмеджето и го използвах в стаята, за ароматизиране на стаята. Ставаше, просто не знам откъде се е взел. Тук едни тампончета, които не мога да оправя, така съм ги увила. На Софтино, мисля, че са от Lidl, не съм сигурна, но много ми харесаха и пак ще си купя. На Nivea почистващият крем за лице, т.е. гел за лице, дълбоко почистващ комплекс, отстранява замърсяванията. Много ми хареса, ползвах го дълго време, изключително икономичен продукт, но единството, което не ми харесваше, че адски изсушаваше кожата на лицето ми, но иначе почистваше страхотно. За напред може и пак да си го купя. Един шампуан отново на Балея. Този го ползвам абсолютно винаги. Ефтин и много ми харесва. Абсолютно във всяко мое видео може да видите един такъв изразходен продукт. Винаги го купувам. На Nivea съм използвала ето тази пяна за почистване на лице. Хареса ми в интерес на истината. Почиства нежно кожата, но не толкова добре. Грим мисля, че не сваляше, но като за ежедневно почистване на лицето бива, харесва ми. Изразходила съм 1, 2, 3 едни такива ластичета, силиконови ластичета за коса, черни, кафеви, сещате се, едни мънички. Аз редовно си сплитам косата, когато съм на работа и много ми влизат в употреба, действие и абсолютно не ги си купувам. 3 опаковки съм изразходила. Един балсам за устни на Балея с шия и арган. В интерес на истината не ми хареса много, с трета зора го изхъбих, даже мисля, че накрая се щупи и затова и го изфърлям. Просто беше изключително тежък балсам за моите устни. Не бих си закупила пак. Една спирала на Avon, Big Tearing, не знам, не мога да го прочита, но харесваше ми в интерес на истината, но се сваляше изключително трудно. Четката е голяма, ако успея да отворя. Да. И другото, което не ми харесваше, че срока след отваряне пишеше, че е 2 месеца или 3 месеца, което изключително пак не ми хареса. Да, ето е четката. Хареса ми хубава четка, аз обичам такива четки, не силиконови. Но толкова много спирали има на пазара, че не бих се върнала пак към тази, бих използвала други. Един крем за тяло на Avon Sensual. Много ми хареса. Ако го пуснат пак, мисля, че го нямаше последните каталози, пак ще си го купя. Един лосьон на Балея, Soft Cream. И този ми хареса. Лек крем за тяло. Бързо попиваше. Нямах никакви проблеми с него. Този крем, мисля, че с шия ли беше, не съм сигурна. Пак хареса ми горе-долу, но е тежък за моето тяло. Изключително трудно го изхабих. Но не мисля, че ще си го купя пак. Лъкочетителя на Лили, всеки го знае. Обожавам го. Имам още 2 опаковки от него. Запасила съм се.
Ето тук тази хеленина вода и ние я свърля. Мисля, че има някъде до тук до половината е. Просто никакво действие не оказва до моята коса и затова я изхвърлям. Една мостричка на Виши, тук с SPF 50, не помня нищо за него, но явно ми е харесало. Едни трици на Христина Cosmetics, тези бяха с туалетни трици царевица, много ми харесаха, ползвах ги и за тяло. Вътре частиците бяха изключително едри, за лице го използвах по-рядко, но за тяло е страхотно. Бих се го купила пак. Сухия шампуан на Батист, този най-много ми хареса този вид, винаги го използвам, също имам около една-две опаковки още резерва, винаги много ми хареса, винаги си го използвам. На Балея този душ гел с ванилия и кокос, много ми хареса, интензивен аромат, хубава пяна, хубаво почиства тялото, мисля пак да си го купя след време, наистина хубаво почиства. Още една мостричка на Биотен. Мисля, че беше се паднала в кутията на Пинкс. Мисля, че 3 такива бяха се паднали. Нямам никакво мнение. Обикновен крем просто. Една термална вода на Авен. Всички сте я ползвали. Знаете, аз на лицето се използвам рядко, но повече употребявам след епилиране на краката си. Много добре ми действа. Още един душ гел на Балея. Това беше с аромат на роза и маракуя. Определено беше различен аромат. Усещаше се аромата на маракуя, но е изключително сладък аромат. Аз не се правя много по сладките аромати, но и този ставаше. Да, една паста за зъби на Elquidium. Харесва ми. Пак ще се закупя. Ето тук е един шампуан на Шаума. Този мисля, че бе за бързо омазняващи се корени и сухи краища. Моята коса е точно такава. Бях чела доста в блоговете, че ме хвалят този шампуан. За моята коса нищо особено. Омазняваше се пак на втория ден. На втория, третия ден беше пак в корените ужасно мазна. Аз имам много дълга коса. И не е нищо особено като шампуан. Тук още една, даже се изцапах, май е пълно, на Altea Organics. Това е пак слънцезащитен крем, който не знам защо не съм използвала и съм го изхвърлила. Така още едни тампони за грим, които въобще не ги помнят къде съм ги купувала и даже забравих мнението си за тях. Това също беше паднало давна в кутията на Пинкс. Мисля, че даже има още малко. Крем за крака. Няма никаква разлика. Абсолютно обикновен крем за крака. Една паста за зъби на Colgate. Знаете, няма да коментирам. Това е един шампуан на Avon. Този винаги го ползвам с арганово олио. Ползвам и терапетем за коса. И шампуана много харесвам. Винаги го ползвам и него. Винаги се запасявам. Едно червило на Flormar номер 311. И него го изхвърлям. Изключително малко е останал. Доста го ползвах и него. Тук крем за ръце на Афродита. Струва левче, но пък страшно много ми харесват тези кремове за ръце на Афродита. Ефтини са, но вършат страхотна работа. Един любим мой душ гел на Palmolive. От тези душ гелове на Palmolive от тази им серия, която са с плодове, е страхотна. Просто за лятото е освежаваща. Имам същия още една опаковка. Не знам, много ми харесва. Изключително освежаващ за лятото. Тук още един малък на BU, който въобще не ми харесва. Даже ето не съм го използвала до край. Изхвърлям го. Ето го този крем за ръце на Афродита. Страхотен е наистина. Имам още няколко разновидности на този крем. И още един душ гел. Просто не знам това за колко време.
са тези боклуци, съм ги събирала, но не знам, още един душ гел, даже не се сещам как миришеше, сега ще ви кажа. Да, изключително сладък аромат. Frozen Breeze с ароматните минушки и малини. Да, този много ми беше харесал. Пак изключително сладък аромат, но просто някак си те успокоява в банята. Ползвах и ето тази тройната трите стъпки. Това беше се паднало дана в мисля, че Pink's Beauty Box, не се сещам. На Клиник трите стъпки. Ще не се сещам, само се сещам, че тук в средата за ексфолиране на лицето беше се паднала една кърпичка, която е изключително суха. Но крема пък ми хареса. Както и да е. Това е някакъв крем за коса, мисля, че беше. На лакме. Хареса ми. Нищо особено отново. Една маска за лице. Пак се беше паднала от кутията на Пинкс, мисля, че беше. От Мъртво море. Хареса ми, но много ми щепеше на лицето. Не знам на какво се дължеше. Още един душ гел, който е протекал. Да, този бях се го купувала от София в един руски магазин, който страшно много ми хареса. Толкова дълго време го използвах. Беше супер ефтин, но беше ефтин за 400 мл. Не знам. Сега към края на септември ще ходя пак в София. Ако успея да намеря този руски магазин, пак ще си го купя. Просто изключително страхотен душгел. Не знам. Душгел със сок от бреза. Такъв аромат просто другаде не съм срещала нито шампуани, нито в душгелове. Страхотен душгел е това. Дано да успея да го открия пак. Така. Тук един двуфазен лосьон за почистване на очен грим на Avon. Горе-долу ставаше, почистваше добре, но ми щипеше в последно време на очите, не знам защо. Тук е една мостричка на Авена на новата мицеларна вода. Харесваше ми, може и да закупя оригиналния размер. Още една термална вода на Авен съм използвала. И още един двуфазен лосьон на Avon. Тук една тоалетна вода на Avon, която и ние винаги се я ползвам. Изключително ефтина е, ароматът е траен и супер свеж. Един гланц за устни от H&M. Имам още два в червено и в такъв нюанс, но малко по-светъл. Много са хубави, просто ги свършвам за нова време. Лятото повече предпочитам да нося гланцове и тези са добра алтернатива и са ефтини. Тук изхвърлям един... това какво беше? Да, молив за вежди на Флормар, който е изключително стар. Мисля, че вече му е минал и срока на годност. И затова го изхвърлям. Още един балсам за устни на Хималая с какао. Масло от какао, мисля, че кое не ми харесва. Изключително тежък е за устните. Ето толкова останало. Много трудно се разнася върху устните и което не ми хареса на опаковката е ето това. Погледнете. Много лесно се отваря, постоянно се отваряше в чантата ми и просто вече нямам нерви да го използвам. На Biotrade Acne Out против черни точки и пъпки. По едно време бях го използвала доста често, после го забравих, пак го използвах и така на периоди, затова така и не разбраха действието му, за което съжалявам. Още малко боклуци останаха. Тук е един чай на Ахмат с канела и круша. Страхотен чай. Един околочен крем от Билка, който пак се беше паднал от кутията на Пинкс, който и така не съм изразходвала и го изхвърлям, защото е доста отдавна. Отново един балсам за устни на Нивея. Определено обичам балсамите, както виждате. Този ми харесва, само че в последно време не мога да го открия същия, не знам защо, дали спрям производство, нямам си на идея.
Един лак за ногти от Victoria Beauty. Изразходвала съм го почти до края. Доста ми харесваше. Ползвах го като основа. Тук има още малко. Тук това е маската за коса от All Nature. Ползвала съм абсолютно всичко, и кремовите, и балсамите, и шампуаните, всичко съм ползвала на All Nature. Харесват ми. Маската за коса наистина ми хареса. Мисля да се закупя отново, само че друг вид. Наистина си вършише работата. Препоръчвам ви да я опитате. Да използвате. Тук един парфюм от Avon. Far Away Gold. Изключително силен аромат. Мисля да повторя пак. Много ми харесва. И мисля да го закупя отново. Страхотен е. Аз доста често ползвам ароматите на Avon, тъй като са на изгодна цена. И горе-долу прилично ми решат. Така, тук от Avon един молив за очи, който абсолютно още не пуска никакъв цвят и го изхвърлям. Тук и това не знам откъде се е взимало, този молив за очи, двустранен, мисля, че от всичко прежде съм го купувала преди доста години и него го изхвърлям. Това е на Altea Organics Sunscreen Lip Balm и не го изхвърлям, защото прави изключително бели устните ми и не може да се използва. Тук изхвърлям още един. Това тук го повторих 100 пъти, извинявайте. Изхвърлям още един молив за очи на Avon в светло лилаво, което и той не пускаше много цвят. На DAF сухия крем против изпотяване в мини размер. Доволна съм. Лак за ногти, този е доста отдавна, на Golden Rose Sweet Color, номер 59, изключително свеж за лятото, розов цвят. Изхъби го и него. Това също доста го ползвах на Evelyn SOS. То се е ползвал по определен начин. Мисля, че на паковката пишеше. 2-3 дни го нанасяш, след това го изтриваш и пак нанасяш. Полза наистина действа. Още един, който се е счупил, блестящ. Отдавна съм го купувала. Молив за очи и него изхвърлям. Просто съм се записала с... Просто изхвърлям старите неща, които ги складирам, не знам защо. Един BB крем от Avon. Доста време го ползвах, но не е изхабен целия. Го изхвърлям, тъй като е доста стар вече. Един вазелин, меден вазелин, който много хубаво ми действаше за напукани пети и за напукани устни. За сухи места, изключително страхотен е. Да видим какво още нещо имаше. Това е на Golden Rose. Не помня даже какво е. Мисля, че руш да е било. Не знам. Изключително старо. Отново го свърлям. И още едно нещо остава. Това е на Avon Nail Expert. Това мисля, че беше заздравител за ногти. Мисля, че вече се е развалил. Той е доста отдавна седи в кутията ми с лакове. Промени се цвета вътре, мисля, че той е безцветен, но леко бял е станал, не знам, вътре и го изхвърлям. Това беше всичко от мен, изключително много бокуци съм събрала, още колко имам да изхвърлям, просто не ми се говори. Това беше от мен, надявам се да ви е харесало. Всичко хубаво, чао, чао!